Здравейте, мили участнички в новия мастер-клас, който е с основна тема страха. В него ще видим как да открием нашите страхове, съзнателни и подсъзнателни, как да ги трансформираме, за да можем да ги използваме като ресурс. Всичко това, което ни е блокирало през живота до сега, как да можем по такъв начин да го преработим, че за да можем да го използваме в наша полза. И искам веднага да споделя екрана. Виждате ли го представянето? Окей, добре, супер. Само да го увелича. Добре дошла в този днешен ден. Искам да се чувстваш добре през цялото време, да се забавляваш, да учиш, да споделяш дори. Искам да вникнеш в себе си и всички тези теми, които в момента ги обсъждаме, да погледнеш в себе си и да зададеш едни въпроси, на които да отговориш съвсем честно и съвсем откровенно към себе си. Не е задължително да ги споделяте пред никой. Важното е вие да си ги зададете на вас и да това нещо, това вникване в себе си да ви даде един жокер в какво състояние се намирате, а, какво носите в себе си, какво давате от себе си, защото не можем да дадем нищо повече от това, което носим в себе си. И така, започваме. Надявам се да се наслаждавате на мастер-класа. Темата е как да създадем нашата реалност, за която мечтаем без страх. А, Нека ви кажа няколко правила, които имаме в тази група. Ще ви помоля камерите да ги включите. Както виждате, сме в съвсем интимен, редуциран състав. Няма никой, който да ни безпокои. Все познати хора сме и по този начин ще си обменяме свободно енергия. Микрофоните да бъдат изключени и когато имате нещо да кажете или да ми отговорите на някой въпрос, тогава или поставете в чата, или може да пуснете микрофона и да споделите това, което чувствате, това, което мислите. Искам да ви поканя да участвате с отворено съзнание в тази сесия, в тази среща. Знам, че имате много натрупани знания, чели сте много, развивали сте се през живота, търсили сте, имате много отговори, но дайте си тази възможност, този шанс, след като сте тук, да може да поемете информацията, която ще ви се предаде. И последното е поеми отговорност за собствения си живот, защото никой друг освен теб не може да го направи. Аз тук мога да ви давам хиляди часове информация, но ако наистина не го приложите на практика, живота ще го продължавате по абсолютно същия начин, без никаква промяна. И целта на тези срещи
на тези наши срещи е точно да създава трансформацията, да създава промяната, истинската промяна в вашия живот. Иначе само трупане на знания е малко безсмислено и доста ограничено. Добре. Нека да поставим намерение за тази среща. Какво значи намерение? Намерението е примерно, аз се намирам в София и искам да ида до Варна. Какво е моето намерение? Да стигна до Варна и какво ми помага на мен това намерение? Да се концентрирам в точката, в която искам да стигна. До крайната точка, до която искам да стигна. Сега си помислете и може да ми споделите в чата какво намерение си поставяте за тази среща, какво искате да постигнете с нея. Добре, ще ви дам една-две минутки. През това време ще погледна, че някой писа в групата. Добре. С какво намерение влизате в тази среща? Да погледна. Добре, чудесно. Да осъзная кои са скритите ми страхове. Чудесно. Може би ще науча нещо ново за нещо, което не съм осъзнавала. Чудесно. Супер, Вили. Добре. Радвам се, че влизате с много ясно намерение. Така, какво представлява нашата реалност според квантовата физика? А, Има две основни направления в квантовата физика, които се занимават с наблюдението на най-малките частици, кварките. Едното направление твърди, че когато наблюдателя, това е доказано с различни опити, когато наблюдателя наблюдава частицата, той я създава. И другата противоположното направление казва, че когато наблюдателя наблюдава частицата или насочва вниманието си към нея, тя се появява. Значи, в единия случай казват, че наблюдателя я създава, в другия случай казват, че наблюдателя просто я открива там, точно където я търси. А, на пръв поглед тези две теории си противоречат, но в нашия случай смятам, че и двете теории работят в наш, как се казва, бенефит, за наше добро, един вид. Защото и в двата случая, там където е твоята концентрация, там където е твоя фокус, ти ще намериш, дали ще намериш или ще създадеш тази частица, тази реалност, за нас няма никакво значение. Въпросът е, че ние ще стигнем до нея. Нали така? Всичко във Вселената са вълни, вибрации и енергия. А, Не знам дали някой от вас вярва, че ние сме физически тела
които имат енергия, или сме енергийни тела, влезли в физическа материя. А, Когато наблегнем върху това, че сме енергия в едно тяло, тогава самата визия за живота ни се отваря. Това ни помага да преодолеем много, много ограничения, много лимити, които самото тяло като физика ни поставя и ни дава. И когато ние се поставим малко по-горе, че сме енергия, а не само материя, това ни дава повече свобода на менталното, да може да се развива менталното. Това, което, както вече виждаме, може да достигне до тази реалност, която желае. Можеш да промениш единствено това, което е осъзнато. Какво се има на предвид? Ами ако може би ще кажа някой много фрапантен случай, но го употребявам нарочно така, за да се разбере по най-лесния начин. Ако един наркоман не си даде сметка, че е наркоман, никога няма да започне да се лекува. Съгласни ли сте с това? Как смятате? Всичко, което се концентрираш, се превръща в реалност. Това, както вече го видяхме, е доказано от квантовите физици. Супер, Вили! Само за нещо съм помислила за кратко. Супер! Значи си във връзка с квантовото поле и вече създаваш своята реалност. Чудесно! Супер! Твоите мисли днес са твоето бъдеще утре. Много хора смятат, че за да започнат да променят своето бъдеще, може да започнат утре или други ден или по-други ден, но всичко е в този момент и сега. Единствено, което имаме е нашето настояще. Днес, тук и сега. И ако не го използваме по най-добрия начин, по който можем на този момент, не започнем да направим тази малка стъпка, която да ни отведе към следващото ниво, ние винаги ще си тъпчем на едно и също място. Знаем, че света се развива не с месеци, с седмици, дни, а с часове. И всички, които не се развиват с него, остават на място или, по-точно казано, изостават. Добре, исках само да ви споделя защо започнах да се интересувам от квантовата физика. Ами един ден видях в телефона една новина, която казваше, че вече са създали квантов компютър и то не един, ами три, един от които е в Испания, между другото. И си казах, мале, аз през живота си такова чудо няма да мога да имам вкъщи, нали? Да си цъкам на него, обаче нали, мога да разбера законите и принципите, на които действа. И това започна да ме гложди отвътре, да ме интересува какво е квантовата физика, как действа, как може да се прилага в ежедневния живот, така че да мога аз да си помогна на себе си. И както знаете, алгоритмите малко по малко ни носят и ни снасят информация точно от тази, която имаме нужда в момента и ни интересува в момента. Така, искам да ви споделя няколко експеримента, които много нагледен начин показват как функционират законите на квантовата физика. И първо ще ви пусна един опит, който показва, че материята е 99% енергия. А, Не знам дали всички говорят английски. Чакай да видя дали ще мога да го увелича.
Не, не мога да увелича. Виждате ли го така? Трябва да споделиш звука. Долу има шер. Мютнато е, защото е на английски. Аз ще ви превеждам. Наталка, ти е с английски, а как си? На самия Zoom трябва да... а, като споделяш екрана, Ага, трябва да тикнеш там, виж какво ти излиза, да споделиш и звука, и картината. да споделя и звука. Не, той звука Да, е мютнат е в момента. Аха. С Да го английския как си? Разбираш ли английски? Абе, горе-долу зависи как говорят. Добре, аз ще го пусна и ще добавям от мен по две-три фрази, за да може да се разбере по-лесно, окей? М. Какво представлява портокала? От какво е създаден? Като проникнем дълбоко в него и като го увеличим и увеличим и увеличим, виждаме, че вътре в него има молекули. Не цялото пространство е запълнено. Има и празно пространство. Като увеличим молекулата, по същия начин има празно пространство и има малки атоми. Като увеличим атома, виждаме, че е създаден от протони, неутрони, електрони. И като увеличим един неутрон, виждаме, че има празно пространство. И има по-малки частици, които се наричат кварки. Като увеличим кварките, виждаме, че няма нищо вътре в тях, освен малки като жички енергия. Така че обикновеният портокал няма нищо друго, освен танцуващи, танцуващи енергийни жички. Вълнички. Вълнички, как се казва? Струни. Енергийни струни. Добре. Ще продължим с Масаро Емото. Не знам, предполагам, че всички сте го виждали, но той ми е от любимите, защото показва много ясно каква е силата на звука, на думата, на намерението, което седи зад думата и енергията, която седи зад думата. И е много красиво. Never, and I mean never say sorry to bother you. Sorry to bother you. I appreciate your time. Quick question. Така. Нашата експозиция е в метрото на Япония на доктор Масаро Емото. Той се интересува много от структурата на молекулата на водата и как е ефектирана тя. Господин Емото помислил, Масаро Емото е приложил ментална стимулация върху молекулите на водата. Замразил ги и ги е поставил под микроскоп. На първата фотография е замразена капка от водата в Фуджилама. И това е същата вода, след като е приела благословие от зен будист. В следващата снимка мистер Емото е залепил дума върху бутилката и е поставил да седи през нощта. И тази чиста дестилирана вода е създала тези различни кристалчета. Това е чи на любовта.
Thank Тук you. виждаме And you can благодаря see where he taped that to this bottle here. и може да го видим But if долу you read как е Japanese, you написано на already knew that. бутилката. Mr. Emoto speaks of the thought or intent being the driving force in all of it. Масаро Емото е смятал, че намерението е тази сила, която създава формата на водата, формата на материята. This. The science of how that actually affects the molecules is И unknown, науката, която except to the water molecules, of course. And it's really fascinating when you keep in mind that 90% of our bodies are е water. интересно какво ще си помислите, след като се сетите, че 90% от нашето тяло е вода. Чин на любовта. Makes you wonder, doesn't it? Карате да се замислиш, нали? Thoughts could do that to water. Ако мислите биха направили това на водата, какво нашите мисли биха могли да направят с нас? Добре. Как ви се стори? Познавахте ли изследванията на доктор Масаро Емото? Да? Супер. Аз много се възхищавам. Много са красиви. Добре. Сега може да си намалите малко слушалките, защото идва един малко неприятен звук. Тук ще видим как вибрациите модифицират материята. Мога и аз да го намаля всъщност. Тук виждаме как всяка вибрация създава различна форма. Физическа форма, материална форма. В зависимост от това как свири, как е докоснал таблото, се получават различни формички от пясъка, който е на таблото, на масата. Добре. Продължаваме. И с това ни показаха как вибрациите модифицират материята. Добре. Следващото нещо, което ще видим, вълните и честотите. Само, че това не мога да го увелича. Ето, тук ще го увелича. Добре. Вижда ли се тая картинка? Която е тук с окото и с мъжката глава. Окей. Значи, вълните и честотите. Знаем, че лекарите много отдавна вече изследват, примерно, когато имаш безсъние, отиват и ти правят една енцефалограма на главата и ти казват, ти, нали, докато спиш, не стигаш до вълна тета или гама или там, затова, примерно, нямаш добър сън. Значи, те знаят много добре, че вълните на нашия че съществуват вълните на нашия мозък и че от тях зависят много процеси, които стават в нас. Въпросът е, че съвременната медицина няма интерес да обясни силата на нашите на вълните на нашите мисли и честотите на нашите мисли. И тук имаше един друг експеримент, който не съм го включила, но искам да ви го покажа. Да не се сещам как се казваше. Добре, нищо, следващия път. Така че
Знайки всичките тия неща, как действат нашите мисли, как действат нашите думи, нашето намерение, нашите вълни, мозъчни вълни, какво е предизвикателството? Да започнем да ги използваме. И как можем да започнем да ги използваме? Първо, като започнем да ги разберем и да ги опознаваме. Не можем да трансформираме нищо, което не познаваме. Затова трябва да започнем оттам. Опознай себе си и самосаботиращите те програми, за да можеш да ги промениш. Добре, тази част я пропускаме. Може да ми споделите с какво се занимавате, дали сте работили с саботиращи програми и страхове, дали сте имали някакви сесии или за личностно развитие. Интересно ми е. Не? Добре. Чудесно. И за тези, които останат до края, ще има подарък за търпението и тяхната решителност. Защо е хубаво да има подаръци, защо е хубаво да всичко да правим през удоволствието, през радостта? Защото по този начин мозъка възприема по най-бързия, най-лесния и най-сигурен начин. Знаем, че децата първо научават интересните и забавните неща и след това, които са по-така предизвикателни, по-неприятни, по-досадни, им коства повече усилия. Затова сме тук да се наслаждаваме, да се забавляваме и да се учим. Така, мисля, че тук вече всички ме познават, но искам да отбележа някои неща, защо избрах този път, защо тръгнах по този път, коя съм аз. На първо място сложих майка, защото последните 13 години това беше нещото, което ме извади от черупката. Това нещо, което ме накара да тръгна да търся вълшебствата, дори така да кажа. И това, което ми взе най-много време, усилия, любов, както се казва, което ме беше на което бях отдала с последните 13 години. Творец, обичам да рисувам, да творя, администратор, масажи, аюрведа, адреса не, тук коректора ме е объркал. Сладкар, доброволец към организации на хора с неравностойно положение, квантов практик и търсач на реалности. С квантовия метод се запознах миналата година, преди година и половина вече може би ще стане, който беше след като се занимавах с медитации толкова години, какви ли не обучения. Това беше последното нещо, което се влюбих в него, защото видях уникалните супер бързи резултати, които се постига с него. И другото, което видях как хората се променят. Дори да не постигнат техните желания, те започват да виждат живота по един друг начин и започват да действат по съвсем различен начин. И дори да не са постигнали, примерно да не са станали милионери или да не са си купили вила с изглед на плажа, те започват да постигат много нови неща, които до сега за тях са били абсолютно немислими, абсолютно такива нереални и далечни. Какво ще си говорим в тази среща?
тъй като определихме, че нашето намерение ще е да разчувъркаме и да стигнем до дъното на страха. Ще започнем какво е страха, защо да го детектираме, какви страхове познаваме, как да ги детектираме, как да ги трансформираме и защо да ги трансформираме. И допълнително, ако имате вие някакви въпроси, ще се радвам да ми ги сложите в чата. Добре, нека започнем от какво е страхът. Когато ние изпаднем в една стресова, някаква много опасна ситуация, тогава при нас по най-нормалния, по най-естествения начин страха идва като една защита. Той е една подсъзнателна реакция на ума при някаква опасност и неговата мисия не е да те оплаши или да те нарани или да ти направи нещо лошо. Неговата мисия е да те спаси точно в тази ситуация. И затова можем да погледнем на страха не като твой враг, а просто като един механизъм за самозащита точно в този момент, когато ти имаш нужда от него. Проблемът идва, когато опасната ситуация вече отминава, но страха все още не иска да си иде. Той се загнездва там и остава там много дълго време, може би месеци, години, цял живот. Защо става това? Защото нашия мозък не може да разграничи между физическата опасност в действителност, както най-стария ни мозък е реагирал на хищник или на нападател, или психическа или социална опасност. Това да говориш пред публика, да се явиш на изпит, да те е страх от отхвърляне, че няма да можеш да се справиш. И в такива случаи страха продължава да действа на подсъзнателно ниво. Без ние да си даваме сметка, че ситуацията вече е променена, но ние продължаваме да действаме по същия начин. Просто защото има загнездено там като една програма, която е останала все още да си бъгва, без вече да има някаква причина да бъгва. Нали така? Когато вече няма никаква реална заплаха за нашия живот и само ни предизвиква стрес и чувство на тревожност и цялото това неприятно чувство, което всички познаваме, защото всички сме преминали през някаква ситуация на стрес, на страх. Защо да ги детектираме страховете? Представи си, че имаш едно прекрасно Ферари, живота е като една кола, която искаш да караш супер бързо, но на която си дръпнал ръчната спирачка. Коя е тази спирачка? Това най-често е страха. Страха, който не ти разрешава да действаш, блокира те, парализира те и не ти позволява да направиш следващата крачка, която толкова имаш нужда да направиш, за да промениш или да достигнеш живота, който желаеш. Видове страх. Тук, ако трябва да почнем да ги изброяваме, няма да ни стигне целият ден и цялата нощ, защото има толкова видове страх, колкото хора има, може би, на Земята. Но нека отбележим най-основните, най-често срещаните. Това са страх от провал, от това да не си достатъчен, от смъртта, от изоставяне, от самота, да бъдеш видим, страх от успех, да не бъдеш приет или на недостатъчно ниво, че не си достатъчен, да не успееш да бъдеш или да не успееш да направиш нещо, от което някой от теб очаква или ти имаш намерение да направиш, но не успяваш. От шофиране, от дълбоки води, от уроки и още хиляди страхове. И ако имате желание да поставите в чата
кой е най-големия ви страх в момента и коя е най-голямата ви пречка вие да продължите да живеете живота, който а, желаете, който мечтаете. Ако искате да поставите в чата. Само да погледна. Да говоря пред публика от дълбоки води. Добре, Вили. Аз писам, че сега грея в кобалтова, която има изписани добри думи върху нея. Супер, супер. Добре, Вили, поздравления. Ти правиш много действия. Уникално. Само така продължава и смело напред. От шофиране, от високо. Добре. Да. Това си е голям скок. Голям кватов скок. Да почнеш да шофираш. И за мен си беше честно казано. Да. И после и с мотора по същия начин. Един месец карах, докато не качих София отзад зад мен. Да. Добре, момичета, радвам се, че си давате сметка за страховете, които имате. Това е първата стъпка. Нека продължим с поделянето. Оп. Чакай сега да видиш. Добре. Така, тук съм поставила казва се таблицата на Холкинг. Това е един учен, който си е измерил един вид честотите, в които живеем, според това какво чувство изпитваме. Всяко чувство носи енергиен заряд, всеки страх носи своя енергиен заряд. И както виждаме горе, емоциите са позитивни и има една частота 700 плюс, 600 плюс, 540. От гордост, от гордостта, от зеленкото нагоре, можем да кажем, че тези чувства тези емоции са положителни и ни носят положителен заряд. Всичко, което можем да привлечем с тях от външния свят, от матрицата, ще бъде в позитивна насока. От гордост надолу, това, което е желание, страх, страдание, апатия, вина, срам, като честота, която ние изпращаме към Вселената, към света, това ще ни бъде върнато. Но това ще го разглеждаме малко по-дълбоко в следващия мастер-клас, който ще бъде за квантовата физика, какви са законите, как действат точно и как ние да ги използваме в нашето ежедневие, за да постигаме нашите цели и как да постигаме резултатите, които желаем. Но в момента може да видим как от нашите мисли, от нашите емоции, ние определяме нашата чистота и от това определяме нашето приемане от света, нашето създаване на света, нашата матрица. Добре. Как да детектираме страха? Страха веднага се усеща в тялото. Наблюдавайки своето тяло, ние може да видим и да усетим веднага сърцебиене, стягане в гърлото, замрежен поглед, парализиране на мускулите, на мислите, желание за бягство, замъглено или парализирано мислене,
отлагане, напрежение, болка, блокаж. И искам сега да ви попитам, когато усещате страх, в коя част на тялото го усещате? Дали е в гърлото, ако е свързано с, примерно, страх да се изкажеш, дали е в главата, ако имаш някакви негативни мисли, някакъв страх, който е свързан с нещо от близкото бъдеще или нещо свързано с някакъв проблем, който имаш в момента, дали в стомаха, когато имаш някакво взаимодействие с неприятен човек. Дали е в сърцето, когато имаш някаква тъга или болка, нещо, което ти тежи, както казват, на сърцето и изпитваш страх, че нали, това може да се задълбочи или може да по някакъв начин да ти повлияе зле на теб или на околните. Коя част на тялото обикновено усещате страха? Стомаха, сърцебиене. Добре. Добре, в стомаха. Обикновено е когато имаме взаимодействие с някаква външна неприятна среда, когато сме сред хора, които са неблагоразположени към нас, неприятно отнасящи се към нас, или имаме някакъв изпит, не знаем какъв ще е резултата. Обикновено тогава, както казват, свива ми се стомаха, нали, като си помисля. Да, да, точно така. Добре. Гинче, здравей, мила! Добре дошла! Добре. Така, знае вече как да го детектираме страха. А, Добре, искам сега да ви поканя на една бърза медитацийка. Сягане в плешките, да. Сягането в плешките е свързано с някаква тежест, която сме приели и обикновено не е наша. Тежест, която сме наследили, семейна или родова тежест. Или когато сме се нагърбили с нещо, което не ни отговаря напълно само на нас. Поемаме тежест, която не е единствено наша. В такъв случай може да се да се делегират задължения, за да не няма прегаряне, за да няма бърнаут. Да. Но майките сме много, много в тая вибрация, всичко да се нагърбваме ние, децата, къщата, работата, нали, мога с всичко, аз мога, но тялото си ни казва и ние трябва да си слушаме тялото, какво ни казва, защото стига един момент, когато по един или друг начин а, ни, ни блокира. Ни блокира. Точно това всъщност се случи с мен преди 5 години, когато а, не давах значение на това, което ми казваше тялото дълги години и от бърнаут, както се казва, не е толкова сърдечен и емоционален, колкото физически. Гърба ми не издържа и паднах на легло. Директно гърба ми отказа да функционира. И бях около 4 месеца. Мъжа ми трябваше да ме гледа, да гледа детето, да напусне работа, за да може да се грижи за нас двете и така. Така че, мили,
когато има някакво напрежение, когато има някаква болка, когато виждате, че тялото с нещо ви говори, болест, каквото и да било, отделете му внимание, вижте надълбоко какво иска да ви каже с това. Свържете се с тая болка, попитайте я, потърсе. Айде всъщност да го направим сега. Готови ли сте? Съгласни ли сте? Добре, затворете очи. Отпуснете се, може да са седнали, легнали, както ви е удобно. Важно е гръбначния стълб да е изправен, раменцата да са отпуснати и главата да е изправена, да е като продължение на гръбначния стълб, да не е надолу или нагоре. Затваряме очи. Нека погледа е напред в хоризонта, нито нагоре, нито надолу. Когато е нагоре, обикновено започва да фантазира, носи такива мисли на фантазии. Когато е по-надолу, тогава заспива или потъва в проблемите. Нека го насочим към хоризонта. Може да си представим един прекрасен изгрев. Дишаме 3 пъти дълбоко през носа. Задържаме 2-3 секунди. И издишаме през устата колкото се може по-бавно. Още веднъж дишаме светлина. Фиксираме я за 2 секунди в цялото тяло. И издишаме цялото напрежение, което сме насъбрали през деня, през седмицата, може във формата на облак, сив облак. И последен път дишаме. Фиксираме светлината в цялото тяло. И издишаме. И нека сега да започнем да минаваме като през рентген, цялото тяло. Започваме през главата, очите, скулите, брадичката, косата, тила, врата, раменете, задната част на тялото, гърба, плешките, гръбначния стълб, бутчетата, бъбриците. Детектираме, ако някъде има напрежение, болка. Усещаме, ако има стягане или мравучкане, гаделичкане, каквото и да било, детектираме го. Продължаваме с раменете, ръцете, дланите, пръстите на ръцете, ногтите на ръцете. Преминаваме предната част на трупа, гърдите, ребрата, стомаха, таза. Виждаме, ако има някъде напрежение, болка, тежест. Преминаваме всички вътрешни органи, дробовете, сърцето, стомах, черва, полови органи, бъбреци, пикочен мехур,
Детектираме какво виждаме там, какво усещаме. Виждаме ли някакъв цвят, по-наситен? Усещаме ли някакво мравучкане, някаква болка? И продължаваме по-надолу, бедрата, коленете, пръстците, стъпалата, пръстите на стъпалата и ногтите. Искам сега да се концентрирате в тази точка, в която усетихте някакво напрежение, някаква болка. Някаква негативна енергия. И искам да си представите и да видите каква форма има тя, какъв цвят, колко е голяма. И искам сега тази болка, тази тежест да я хванете с ръцете и да я преместите оттам, където е, да я поставите пред вас в ръцете. И когато я видите ясно извън тялото, искам да я поставите на земята и да я предадете на майката Земя. Може да повтаряте след мен, ако искате на ум или на глас. Предавам тази болка, тази тежест, тази негативна форма, тази болест на майката Земя, с молбата тя да я трансформира по най-добрия начин за нея и за цялата Вселена. И може да си представим как от Земята майката Земя използва тази болка като една тор, от която е напоила и е заредила нещо полезно. Една семчица на едно прекрасно цвете, на едно прекрасно дръвче. И искам да си представите как взимате това цвете и го поставяте на това място, което остана празно. Във вашето тяло. И как това цвете започва да вибрира с прекрасни нежни цветове, да изпълва и да лекува това място.
Усещаме топлината, лекотата, неговата сила. Усещаме как започва да активира в нас тези регенериращи енергии, възстановяващи, заздравяващи. Усещаме неговата сила, неговата нежност, как действа през нежността, през любовта, през светлината, през доверието, през благодатта. През изобилието. Всичкото това и ни носи здраве. Здраве и сила. Дишаме дълбоко през носа и фиксираме това усещане, тази енергия в тялото, за да може да продължава да действа дори и тази нощ, дори и когато не мислим вече за нея. Тя да продължава да лекува вълшебно, да изцелява, да възражда, да създава наново този орган, тази част, този крайник. И тази дълбока душевна болка, която е причинила тази болест. Дишваме дълбоко и издишваме. И когато сте готови, може да отворите очи и да се върнете при мен. Леко размърдайте главата, пръстите. Да се разтегнете. Добре, момичета, сега ще ви поканя да споделите как се чувствате. Успяхте ли да стигнете до тази точка, която имаше нужда от вас? Даже може да се включите и микрофон, ако някой желае да сподели. Олекотена. Супер. Браво, Вили, много се радвам.
Добре, момичета, готови ли сте да продължим? О, Hola, Terrestre. епа. А, това беше лека грешка. Беше проекта на София за работата и по астронавтите. Гинче, по-лека ли си, мила? Намаля ли болката в гърба? Радвам се. Супер. Добре. Ако сте готови, може да продължим. Имаме още малко. Ей, чакай, че... Аха. Добре. Как трансформираме страха в една квантова сесия от квантовия метод, който минах на обучение миналата година? Открих един нов начин, по който можеш да се справяш с страховете. Искам да ви призная, че моят най-голям страх през живота ми, който така ме блъсна, който ме направо ме джасна като камион, беше когато се роди София. В първите 2 месеца м, мен ми се струваше всичко, че беше като нереално. Не вярвах на диагнозите, които поставяха лекарите. Отказвах да им повярвам. Просто аз я виждах перфектна. Бях сигурна 100%, че те бъркат за това, че има синдрома на Даун. Но когато получих нали, писмените резултати, аналитичните резултати от ДНК пробите, тогава нещо в мен се щупи. И просто разбрах, че нали, няма как да се бъркат. Явно е така, както твърдат. И преминах през един период от 2 месеца, в който единственото нещо, което правих, беше да рева и да я кърма. Беше много, много, много тежък период, защото страха ме беше погълнал напълно. Първо, какво щеше да се случи с нея, какво бъдеще щеше да има тя, после какво щеше да се случи с мен. Това означаваше, нали, да съм а, някой, който се грижи за инвалид цял живот, докато е жив. И мога да кажа, че стигнах дъното, усетих дъното в един момент. Просто за мен всичко беше, нямаше смисъл, нямаше светлина, нямаше бъдеще от това, което ми казваха, нали, всички отвън. Защото когато тя се роди, нямаше такива условия, които има в днешно време и в интернет информацията, която имаше, беше единствено негативна. Но в един момент с цялата болка, с целия страх, който преживявах, си казах, нещо в мен просветна, си казах, ма какво правя аз? Аз не само, че си вреда на нея, която най-много обичам, но си вреда и на себе си. И тогава реших да тогава реших да кажа не на страха. Реших да кажа да на непознатото, но на непознатото, което аз вярвах в дъното на душата си, че тя има право да получи. И аз имам право да получа. И от тук нататък, както се казва, погледнах нагоре и започнах
да виждам всичките позитивни неща вътре в тази ситуация. И така, лека по лека започнах да работя с нея и тя съответно да работи и с мен, защото тя ми е най-големия учител. И мога да кажа, че това за мен беше най-големия урок на страх, който съм имала и съм се сблъсквала през живота си. Така, мили момичета, миналата година, когато се запознах с квантовия метод управление на реалността, работихме с много страхове и разбрах, че има два начина, по които можеш да се справиш с тях. Единият е да се уповаваш единствено на логиката и на логичното и на интелекта. Но видях, че те имат своите ограничения. Колкото и да работиш със себе си, всъщност това е метода, който използват съвременните психолози, които по логичен начин искат да стигнат до теб и да ти покажат какъв ти е проблема и как можеш да излезеш от него. И да, той е хубав метод. Можеш да стигнеш до много осъзнавания, но има един лимит, който не можеш да прекрачиш, който не можеш да преминеш. Има като една невидима бариера. Стигаш до едно място и край, повече не можеш да достигнеш с този метод. И втория метод е да се работи с подсъзнанието и да се работи с квантовото поле, енергийното поле, което ни дава информация за родови програми и за предишни животи. Как го правим в квантовия метод през квантовите сесии? Какво правим? Ние се връщаме в момента на неговата активация, на този страх, като по този начин ние се изправяме пред него, но в една сигурна среда, в една среда, която ние вече можем да бъдем неин режисьор, така да се каже. Можем да променим тази ситуация съвсем целенасочено по начина, по който ние желаем да бъде. Това наистина е уникален метод и вече всеки ден все повече и повече хора виждам как неща, които не са могли да си дадат отговор цял живот, с този метод те разбират откъде идват, защо ги носят, дали е от лоялност, дали е от внедрена програма, от рода, от семейството или от преден живот. Така че всички, които биха се доверили на този метод, мога да ви кажа, че той отива много, много по-далеч от конвенционалните психологични методи. Работи с квантовото поле. Квантовото поле, ако трябва да го обясня с две думи, е това празното пространство, което има между нас, което носи цялата информация за Вселената, за всичко, което е било, е и ще бъде. И дори самият Тесла е твърдял, че неговия мозък е само един приемник на цялата информация и по този начин той е свалял един вид информацията за всички свои изобретения, които е открил, които е създал. Защо да трансформираме страха? Ами, ако не първо за себе си, което нали, е най-важното, за да можем ние да променим нашия живот, първо лице единствено число, то поне от
от любов към децата си, може да го направим заради тях. Защото освен гените, освен информацията, предават и родовите програми. Освен информацията физическата, това дали ще сме бели, с черна коса или високи, или с сини очи, или така нататък, нашите гени предават и родовите програми. Какво означава родови програми? Ами това, примерно, че жените трябва да са в къщи, жените трябва да са добри, жените трябва да се грижат за домакинството, жените трябва а, да са единствено в услуга на съпрузите си и на децата си. Какви други родови програми има? Всякакви за пари. Примерно има родови програми, които за мен е опасно да бъда богат, къде се появяват такива родови програми. Например, когато а, в рода някой назад е бил способен и е натрупал голямо богатство, но е дошла реституцията едно време, както е било в България, или са дошли турците и му отнемат всичко. Може да звучи налудничево, но всичките тези родови програми, ние ги наследяваме, дори без да ни е казано какво се е случило в миналото, без дори да знаем, че има някакъв член от рода, който примерно е минал през тази опитност и е решил, че за да се спаси, за да спаси рода, той избира тази програма. Мога да ви кажа, че квантовия метод се справя чудесно с този вид програми и ги изчиства и може да човека да продължи пътя си без да бъде лимитиран, без да бъде ограничаван от тях. Може да направи собствения си избор как да живее, какво отношение да има към парите, какво отношение има да има, примерно, към взаимоотношения в семейство, съпруг, дали ще е майка, баща, свекър, свекърва, брат, сестра. Какво друго мога да ви кажа? Не знам дали сте запознати с констелациите, дали сте чули какво представляват. Поделете ми в чата, знаете ли какво са констелациите? Някога участвали ли сте в някоя констелация? Правили ли сте? Ще ми е интересно да разбера дали сте имали досег до този метод. Защото този метод се използва в... Аха, сега ще ти обясня, Вили. Вили пише, точно исках да те питам какво е общото между този метод и констелацията. Този метод е един вид, може да правиш констелация с твоя квантов практик, само двамата. Няма нужда от други представители. Прави се един вид констелация или регресия, или четене на полето, където цялата информация ти излиза без да имаш нужда от допълнителни участници в сесията. Окей. Добре. Добре, тук може да ми споделите също в чата какъв повтарящ се сценарий, примерно, виждате в вашия род, във вашата фамилия. Дали има, примерно, много аборти, дали има... защото в квантовия метод работим точно с такива програми, тежки програми, които
ни свалят много вибрациите, дори да не си даваме сметка за тях, когато те съществуват, не са преработени, не ни дават да качим вибрациите. Дали виждате някакъв повтарящ се сценарий, дали има разводи, дали има, примерно, фалити, дали има бедност, няма като хората не си позволяват да бъдат богати, защото, примерно, един от фамилията е бил богат и всички са го отхвърлили. Всички са имали аборти, да. Да. Това може да се преработи. И когато ти го преработиш, тази програма се прекъсва за винаги. В смисъл, твоите деца, твоето поколение напред вече няма да имат нужда да преминават през тази програма. Жените са сами с изключение на мен. Да, да. Да, това може да се преработи чрез квантова сесия. Добре, момичета, продължаваме. Така, каква е целта на цялата тая гимнастика, на цялата тая работа, на всичкото това потъване в себе си, за да откриеш себе си, за да си дадеш сметка до каква степен си живял като жертва и тази роля на жертва да имаш възможността да я промениш, да бъдеш създател. От жертва в създател. И кога сме готови да навлезем в този процес, обикновено когато сме на дъното, когато чувстваме, че повече не можем, че душата ни вече вика, крещи, стига толкова, не издържам повече, не мога, обърни ми внимание, чуй ме какво искам да ти кажа. И това много пъти се проявява в сънища, в повтарящи се сценарии в живота ни. Примерно излизаме от една връзка, влизаме в друга, като си мислим, че ще е по-различна, но няма как да е по-различна, защото ние сме същите и ние изживяваме това, което носим в себе си, това, което имаме програмирани в себе си още не само от малки, от 0 до 7 годинки, което е най-решаващото, но и това, което сме наследили от рода, от семейството. Какво има желание душата? Да разчупи този пашко, да се роди пеперуда, да се трансформира, да започне да лети, да започне тя да определя как да живее, не да се чувства в плен и затворена на едни лимити, на едни граници, които тя дори не вижда откъде идват и защо идват. За кой е тази програма? Първо за тези, които искат да дадат нова стойност на своите отношения. Защо съм поставила на първо място отношенията? Защото като погледнем реално, без стойност на отношенията, без едно съзнателно създаване и не бих казала контролиране, но едно съзнателно създаване на отношенията, ние да може да имаме нито семейство, примерно нито между колегите, защото там също са отношения, дори дали ще е в бизнес, там също са бизнес отношения. Всичко започва от отношенията с нас самите, от отношенията с децата. Така че затова поставих отношенията на първо място, защото от тях зависи абсолютно всичко останало.
За кой още е тази програма? За тези, които искат да запалят отново в тях желанието им за живот, за тези, които до сега са виждали, че или са усещали, че живота е тежък, няма справедливост в този живот, или всичко трябва да е по трудния начин, или защо се на мен ми се случва. Всички, които са изпитвали тия чувства, трябва да знаят, че с тази програма връщаш желанието си за живот, връщаш желанието си да се наслаждаваш на живота, да преминеш пак през всичкото, през всичкото, което минаваш в този ден, но по един съвсем различен начин. Чрез лекотата, чрез любовта, не чрез контрола, не чрез отричането или чрез това да поемеш тежестта на гърба си, през това да знаеш, че имаш една защита за теб, има една светла сила, има една енергия, която те прекарва през всичките тези уроци единствено и само за да се научиш, за да се развиеш, за да растеш, за да можеш да експериментираш всичките тия трудности и да можеш да кажеш в края: о, ма аз това го минах, о, ма аз това го преодолях, о, ма аз това в началото, нали, защо казва, че страха е като огромен като едно море, но е плитък 4 пръста. Защо? Защото с всяка крачка, която правиш, ти си даваш сметка, че можеш още и разбираш повече и знаеш повече и можеш повече и стигаш все по-далеч и по-далеч към тази твоя нова версия, която искаш да достигаш. За кой още? За всички тези, които искат да живеят в мир, доверие, сигурност и любов. Защото много пъти забравяме, че живота не ни е даден единствено да страдаме, ами и да се наслаждаваме. И тези моменти, които до сега сме ги имали като единични, като примерно събота и неделя или петък вечер, когато си с семейството и си отпуснат, така можем да живеем 24/7. Да, ето тук идва една слушателка Здрасти! да ни поздрави. Здрасти, мило! Какво правиш ти? Къде на Кейпоп? На кей-поп. Добре. Правиш ревю? Ревю на Кейпоп. Добре, добре. Ще ми изчакаш ли в твоята стая? След малко идвам. Малко ни остава. Още малко ни остава. Окей? Ей, опашки. Супер си. Да, Като назове. като назове. Добре, дай цел. Иш, майта маси. Ой, се е напарфюмирала. О, отида ми парфюма. Малко пия. Малко бая. Добре, айде иди, аз след малко идвам. 10 минутки ми остават и идвам, окей? И така. И не на последно място е за тези, които разбират, че личностното развитие е единствения начин да откриеш свободата. И това е избор, който всеки прави за себе си. Никой друг не може да го направи вместо него. Така, какво ще научим в тази програма? Ще открием магията на квантовия наблюдател, ще се превърнем в създатели на промени, на трансформации, ще работим върху промяната на идентичността на дълбоко ниво. Какво значи това? Че ние не можем да очакваме да постигнем някакви резултати с действията, които правим днес и с това състояние, в което се намираме днес. Просто ние, за да получим други резултати, трябва да сме тотално други хора. И за това нещо трябва да работим точно върху тая идентичност.
Какво правя, защо го правя, откъде го правя, от страха ли, от любовта ли, от доверието ли. Ще дадем практични ситуации и примери. Ще разчупим кълъпи, носени от векове. Имаме уникалната възможност, това, което не са могли да направят нашите баби и нашите майки, ние да го променим. И, момичета, не искам да звуча пресилено, но това си е направо като наш дълг. Защото Земята се трансформира, всичко се променя, идват нови поколения и ние си имаме като едно задължение да се трансформираме. Не да оставаме в стария век, в старите страхове, в старите реакции, ако щете. Просто трябва да прегърнем новото, колкото и да ни е страх, колкото и да е трудно, колкото и да е трудно за вярване, в смисъл, колкото и да е така малко трудно да си го представиш, а, това е бъдещето, това е пътя. Какво няма да видим в тази програма? В тази програма не съм тук, за да ви се харесам, а за да ви помогна да ви трансформирам, за да ви помогна да откриете тази трансформация в себе си. Какво няма да толерираме? За самозаблудата. Всички тези, които казват, ама аз съм си много добре, окей, добре, защо тогава примерно си болен, защо тогава примерно нямаш здрава връзка с твоята половинка, или защо нямаш здрава връзка с твоите деца, или защо примерно не постигаш парите, които имаш, или нямаш работата, която имаш. Така че всички тези, които казват много съм си добре, няма как да им помогна. Не съм тук, за да ви дам вълшебното хапче. Тук съм, за да извършим с вас една животоспасяваща операция. И както вече видяхме, няма да се осланяме само на съзнанието и на интелекта, а ще работим много на по-дълбоко ниво. Това не е просто поредния курс, а място за трансформация, където вие ще излезете съвсем нови личности, съвсем нови хора. Искам да ми споделите сега в чата от 1 до 10 колко сте готови да направите крачка към тази ваша нова версия. Убедени ли сте, че тази трансформация е дошло време да я направите? Как го чувствате? Краси, Наталка, Кинче, напишете, момичета. Чакам. Добре, да, от 1 до 10 колко? Колко си готова да направиш твоята трансформация? Колко силно вика твоята душа? Добре, Вили, супер! Браво! Краси, 9,5, супер! Анелия! Нелка, здравей, мила, не видях, че си влязла и ти. Чудесно! Здравей, Джеси! Здравей! Радвам се да те видя. И аз също. За подкрепа съм ти тук. Добре, момичета, виждам, че сте почти на 10-ката, което много ме радва. Много ме радва. Това говори, че вече започвате с действията, с истинските действия. Добре. Ап.
Добре, тук бих искала да ви попитам каква цена бихте заплатили за една такава трансформираща програма и каква цена ще продължаваш да плащаш, ако не се включиш в тази програма и просто решиш да продължиш живота си такъв, какъвто е той сега. Ако само Ако можеш само примерно да погледнеш 5 години след, след 5 години, как би живяла, как се представяш, а, тогава би било по-лесно да поемеш пътя. За тези, които не виждат никаква промяна, то е ясно, че няма да направят и никакви крачки. С тази програма вие правите една инвестиция с много висока стойност, но на достъпна за всеки цена. Какво ще получите с нея? 4 лични освобождаващи и трансформиращи сесии от 1 час. Тук искам да допълня, че е обявен 1 час, но никога не е бил 1 час. Някои са стигали до 2 часа. Наталка ще ви потвърди. С нея сме работили. Защо точно с мен? Защото аз мятам, че твоята болка не е просто спектакъл, а тя е част от твоята история и че не всяка история може и заслужава да бъде споделена където и да е и на който и да е. И трябва да избирате добре, защото когато говорите с някой и той не те разбере, боли много повече от това да си замълчиш. Така че изберете добре човека, който знае да ви подкрепи, знае да ви води в този процес и го прави от една много висока етика, от една много висока съзнателност. Добре, момичета, дойде момента за подаръка. Първия подарък е мастер-клас на тема законите на квантовата физика и как да използваме, за да създадем нашия мечтан живот. Обещавам следващата седмица или последващата да направя този мастер-клас. Представенето вече ми е направено на канвата. Сега остава да видя датата, да намеря една подходяща дата. Ще ви изпрата медитация за връзка със своята бъдеща версия, в която ще видите своето бъдеще, така както вие желаете и вие мечтаете. И ще ви подаря една лична опознавателна сесия от 30 минути само за теб и твоите въпроси, където ще работим с лично твоите, не искам да казвам проблеми, за да не пращаме негативни думи към Вселената. Вече разбрахме каква е силата на думите. Предизвикателства. Ще видим какви са вашите предизвикателства в този момент и ще видим какъв може да бъде изхода. Реалният изход. Поздравления, че стигнахте до тук и искам да си позволите да направите тази крачка и да кажете да на живота в доверие, сигурност, лекота. И ако желаете, ако някой от вас желая опознавателна безплатна сесия, ще пусна едно формулярче, което ще попълните. Много е елементарно, съдържа трите имена, телефон и имейл адрес и с кой страх искате да работим. И аз ще се свържа с вас. Добре, тук виждам едно. Благодаря, моля. За мен е удоволствие. Добре, мили момичета, това беше за днес. Надявам се да съм ви била полезна. Надявам се да сте осъзнали нови неща,
да сте научили нови неща, които да ви помогнат в ежедневието, за да се доближите до тази версия, която си мечтаете да бъдете. И ще се радвам да се видим и на следващите срещи. Да видя в чата какво сте ми сложили. С деца не можем да работим с деца. Не. Вили, за да се оправи някакво положение, някаква ситуация нежелана при нашите деца, трябва да отработим ние. Когато ние отработим и изчистим, тогава тя директно си се изчезва при тях. Но с деца нямам право да работя. С децата имат право да работят единствено родителите. А как ще го направят те, когато веднъж са работили със себе си и вече знаят как става самия процес. И от тук нататък вече може да го прилагате и при тях. Добре, момичета, ако имате някакви въпросчета, задайте. Добре. Щом няма въпроси. Благодаря ви за това, че ме изтърпяхте, че бяхте откровени, че се отпуснахте на медитацията и въобще надявам се да си вземете максимално от тази среща. До нови срещи! Чао! Приятна вечер на всички! Епа.